Здравейте, любители на спорта и на фитнеса! В момента се намираме в един от фитнесите в град Ямбол. Фитнесът се нарича Фитнес 14 и се намира в ЖК Диана или бившия квартал Драмов за хората, които отдавна не живеят в град Ямбол. Днес ще направя своята тренировка тук и бих искал да ви покажа малко повече залата. Сега тук преди малко вие видяхте барът, протеиновия бар, току-що даже заредиха с повечко протеините, като бяха привършили. Тук може да си купите и вода, а тук виждате и част от уредите. Тази малка мини зала, мога да кажа, са уредите за крака, които може да видите. Тук имаме, бира се, и за флайс. Ето я и стойката за екстензии, които може да правите. Тук, разбира се, може да направите както упражнение за корен, така и кофички. А ние продължаваме кратката разходка и с този сравнително малък, но доста приятен и уютен фитнес. Ето и тук има и борче. Разбира се, лежанката, която виждаме. Тук е и по-малката зала, където са кардиоуредите. Виждаме тук дюшек. Виждате и патеките. Ето виждате, тук е отбелязано, че едната е до 100 кг, така че по-тежички хора препоръчваме първо да потичат навън, след това да идват да ползват кардиоуредите, но пък за сметка на това могат да дойдат и да се направят физическата тренировка тук. Ето ги и уредите, които виждате. Ето и Смит машината, Скот пейката, ето ги и дъмбелите. Виждате, че залата разполага и с монитори. Въпреки че нашия канал стана известен в България с популяризирането на шахмата сред масите, това не пречи да популяризираме и фитнеса сред обикновените хора, тъй като все пак човек трябва както да е умен, така да бъде и силен, за да може да има баланс неговото тяло и психика. Тук е и кросовъра. Тук виждаме вентилатора, ако някому стане горещо. Скрипеца е тук отзад. И скрипецът. Има климатици. В момента времето е сравнително меко и по-топло, така че ето и клетката за любителите на клекове. И не само, разбира се. И стойката, която също може да правите клекове. Общо взето, малки фитнес разполага с почти всичко, което ви е необходимо. Така че сега ще ви покажем и бара. Тук ще покажем и събликалните. Сравнително малки са, но си има баня, топла вода. Вижте, зимата може да си включите и печката, ако ви е по-хладничко. Дезинфектанти, шкафчета. Че тук има доста неща. Туалетни. Интересното е, че в самата баня също има туалетна. Тук може да отвадете да проветявате, за качалка. Ето и банята, топла вода. Каквото ви потрябва. Тук даже виждате, че има и остатъци от сапуни и шампуани, които спокойно може да си ползвате. Така че фитнес център 14, град Ямбол. Тази симпатична дама, която виждате в момента, и
шефката на фитнеса. Здравейте! Здравейте! Ще ви помогна да кажа за вашия фитнес и за нашите зрители и любители от канала на Lucky Star в YouTube. Ами какво да кажа? Нещо да кажете за фитнеса, кога е открит? Преди много години. Колко много години? 12-13 години. Така, сама ли въртите бизнеса или съпруг, семейен бизнес ли е това или ваш лично? Семейен бизнес. Обикновено колко хора са ви така по-редовните клиенти, да кажем, основно хора от квартала ли идват или от други краища? От други краища, от целия град има хора. Това е чудесно. Редовни клиенти. Редовни клиенти. Като казахме, че разполагат и с протеинов бар. Да. Чудесно, днеска оцелвам, когато фитнес е малко по, така, по-свободен. Да, да, и на обяд. Поздрави на Валентин Митев, един от шахматистите наши абонати на канала. Трябва да ви кажа, че не става само с шах, трябват и мускули. Затова започнахме да правим лека по лека реклама и на фитнесите в България, които успея да посетя. Ами, аз ще ви помоля да... Какво искате да кажете на хората, които се занимават и тези, които още не са започнали да се занимават с фитнес? Даже за здраве, да. Какво ще кажем на хората, които си мислят, че фитнес е само за хора, които гълтат някакви хапчета и хората да се надуват и да се бият? Няма такова нещо. Фитнес е за всички. Фитнес. Аз даже имам клиенти, които са на 72. Така че, това е за всички. Едно пожелание за абонатите и зрителите на канала Lucky Star в YouTube. Бъдете здрави! Благодаря ви! Това бях аз, Даниел Иванов, за канала на Lucky Star. Поздрави за Лора Чекмакова.